Честита Коледа, скъпи приятели! Пожелаваме ви много здраве, изобилие, вдъхновение и да постигате мечтите си с лекота. И сега отваряме подаръците си, но тук имаме един подарък, който нищо не ни говори доставчик. Да, всъщност смятаме, че това е подарък, който някой ни е изпратил за Коледа и сега ще видим дали е така. Сега ще го отворим. Няколко дни само го поглеждам, но не съм го отворила. И сега ще видим какво да си го подарим на Коледа, така ли? Да си го отворим на Коледа. Да. Вече е ясно, да, вече е ясно. Днес семинарът Юли Тонкин ни подарява този прекрасен пакет. Доста хора знаят от нашата организация, а за тези, които не знаят, ние от известно време сме в Академията на Юли Тонкин. Поради определени причини, за да развием личния си бранд в социалните мрежи. Мога да кажа от моите не толкова дълготрайни впечатления, че този човек разбира от темата личностно развитие, работа в социални мрежи и разбира как да носи признание на хората, които са избрали той да им бъде ментор. Ето това е поредното доказателство. Аз много се вълнувам, защото обожавам да получавам книги. 30 велики жени, които промениха света. С удоволствие ще прочета. Но веднага следва 30 велики мъже, които промениха света. Трябва да има баланс в живота между мъжката и женската енергия, приятели. Тук тази книга я виждах и се чудих. Замотах се и не си я поръчах. Десерти без захар, глутен и млечни. Това е на съпругата на Юлия Албена. Много благодаря за тази книга. С удоволствие и ще си вземем със сигурност няколко естия от тези, които тя предлага. И вижте какво пише. Поздравяваме те, че инвестираш в себе си. Очакваме те на най-голямото събитие за личностно развитие в България. 20-21 януари 2024 година. Екипа на Юли Тонкин, много ви благодаря. Всъщност семинара вече е разпродаден. Тези, които сме в Академията, имаме право на 4 билета, от които 2 са за нас. И 2, всъщност знаеш ли каква идея има? Какво? Ще подарим тези 2 билета на първите 2 човека, които се включат в нашия екип. Прекрасна идея. Чудесна идея за хората, които ценят своето развитие повече, отколкото своето спокойно ежедневие. И всъщност, да ви кажа, независимо на колко години сме, винаги е приятно човек да почувства отношение, добро отношение към него. А този подарък много ме топли. Благодаря на Юли, благодаря на целия екип, на семейството му. Пожелавам на всички колеги да са живи и здрави, да си следват мечтите. Излизайте от комфорта си, защото в комфорта няма нищо интересно. Предизвиквайте се. 2 от вас ще получат билети от тези, които се запишат към екипа ни. Хубав ден ви пожелавам, хубав празник!